Благодаря, господин Председател. Вчера министърът на външните работи на Република Северна Македония направи едно изключително скандално изявление, с което на практика потвърди абсолютно всички опасения, които ние възраждаме. Изчакайте за момент. Да. Колеги, много ви моля за тишина, които напускат залата, да напускат, които остават да заемат местата си. Има декларация от името на парламентарна група. Благодаря ви, господин Костадинов. Извинявайте, продължете. Благодаря аз. Това, за което ние предупреждавахме миналата година, когато се гласуваше в тази зала отпадането на ветото на България, което беше наложено над началото на преговорния процес с Република Северна Македония по отношение на членство в Европейския съюз, вече се случва. Това, което казахме ние, беше, че в момента, в който вдигнем ветото, с което на практика се лишаваме от единственото си оръжие, което имаме за защита на българите и на българския национален интерес в Македония, оттам ще последва много сериозна атака срещу нас. Атаката ще бъде в две посоки. Едната ще бъде чисто физическа към българите в Македония, другата ще бъде в абсолютно всички други направления, които може да се сетите, където реално може да се защитават лъжливите тези, които в Македония през последните 100 години са наложени като официална историография. За съжаление, това нещо се случи и за още по-голямо наше съжаление, ние го видяхме тук, в центъра на българската столица, тъй като думите на Бояр Османи, министърът на външните работи, бяха отправени точно от София. Той каза следното нещо. Всички, които казват, че македонците са българи, няма да бъдат допускани в Република Северна Македония. Всички, без изключение. И това беше казано тук. И това беше казано само няколко дни след като един български активист в Република Северна Македония беше брутално прибит и се наложи на месеца на българска държава, за да може да бъде изведен от неговия роден град, за да бъде докаран в България да получи адекватно лечение, тъй като в Македония такова нямаше да му бъде осигурено. Наглостта на македонците наистина не е нещо ново. Всеки един, който е свидетел на взаимоотношенията между България и Македония последните години, го знае. Историците, които се занимават с отношенията между България и Югославия, защото Македония е единственият жив наследник на Югославия, са наясно с това. Македонската държава ще продължава своята агресия спрямо нас на всички фронтове, до тогава, докато и позволяваме. Защото какво значи да кажеш от центъра на българската столица, че няма да допускаш никой, който казва, че българите и македонците са един народ? Българската литература и българската историография през годините назад във времето са създали не хиляди, а десетки и стотици хиляди текстове, страници, в които с, разбира се, факти, аргументи и исторически свидетелства показват ясно и категорично това, което аз сега ще кажа за пореден път от тази трибуна. Да, огромното мнозинство от населението в Република Северна Македония е българско по происход. Да, една голяма част от него има и българско самосъзнание. Да, близо 200 000 души в Република Северна Македония са българи. По българско законодателство, български граждани. Една още по-голяма част от тях са българи, без да са български граждани. И ако българските чувства и българските симпатии в Македония не бяха толкова големи, повярвайте ми, никой в Македония нямаше да се грижи за българските клубове и никой нямаше да провежда такава антибългарска политика в тази държава. Защото в България също имат на своя ред огледални такива македонски клубове. Даже беше открит един такъв преди няколко месеца в Благоевград. Говори се за откриване на други такива. Има и хора, които смятат себе си за македонци. Някой някога да е чул заплаха, дори една едничка заплаха към някой от тези хора, някой някога да е видял българската държава да упражнява говор на омразата, реч на омразата от страна на официални български представители, дори на нижче ниво, на местна почва, ниво кметове, общински съветници, никога до сега, нито веднъж. Защото те не са заплаха. Има няколко стотин души, които имат такова мислене и които смятат, че не са българи македонци. Нека имат това право. Те не са заплаха. В Македония обаче не е така. Там хората, които имат такива чувства, са стотици хиляди. Хора, с които говорим на един език, имаме една и съща религия, имаме една и съща култура, една и съща фолклорна традиция, обичай, всичко. С хора, с които се разбираме и хора, с които сме приятели. Точно това приятелство в момента искат да разрушат управляващите в Македония. И за да е още по-цинично и нагло това нещо, което те правят, всъщност какво е? Искат да се отречем от собствената си история. На практика вчера
Бояр Османи постави ултиматум на българската държава. Той каза, всеки един от вас, който казва, че македонците са българи, няма да бъде допускан в републиката. Аз искам да покажа тук сега само една от многото такива книги. Това е книгата «Български възрожденци от Македония», издателство на Българската академия на науките. Тя всъщност не е точно книга, тя представлява едно фототипно издание само единствено с цитати от едни от най-известните хора, раждани в Македония, хора, които са част от българското възраждане и които днес, разбира се, в Македония са третирани не като българи, а като македонци. Хора като Паисий Хилендарски, защото е роден в град Банско, който е в географската област Македония. Хора като Йоаким Кърчовски, Кирил Пейчинович, Теодосий Синицки, Неофит Рилски, автора на първата българска граматика, Павел Божигробски, братята Димитър и Константин Миладинови, Йордан Хаджи Константинов Джинот, Натено Зографски, един от първите български владици, Партени Зографски, Григор Пърличев, Кузман Шапкарев, Райко Жензифов, Йосиф Ковачев, Димитър Македонски. Не са стотици, хиляди са. Всички тези хора в момента в Македония са обявени за македонци. И ние, които казваме, че те са българи, рискуваме да получим забрана за влизането в Македония. Ние, които казваме, че техните наследници са българи, рискуваме да получим забрана. Защо? Защото казваме истината. Македония постави ултиматум вчера пред нас. Тя каза: няма да говорите истината. Ще се съгласите с лъжата. Ще признаете фалшификацията. В противен случай няма да ви пускаме в нашата държава. И сега тук е големия въпрос. Ще се съгласим ли ние? Нашата държава ще се съгласи ли? Ние от Възраждане, че няма да се съгласим, това е ясно. Нашата държава ще се съгласи ли с този македонски ултиматум, който цели всъщност издигането на една желязна завеса между нашите две държави? От тази книга, пък и не само от нея, могат да бъдат четени цитати в продължение на седмици. Защото пак ще кажа още веднъж. Десетки хиляди са страниците, посветени на българите в Македония, от българите в Македония. Обаче искам да прочита нещо, което е много показателно за начина, по който са се чувствали българските възрожденци от Македония и хората, които днес в Македония са представени за македонци, не за българи. Защото е ясно и показателно. Аз няма да говоря сега с думите на съвременен българин от 21 век. Ще говоря с думите на Йордан Хаджи Константинов Джинот, българин от 19 век. Един от българските възрожденци или преродбеници, както казват в Македония. Те използват сръбска дума. Роден в Велес. В една статия негова, писана в Цариградски вестник през 1851 година, в брой 44 на вестника, той пише: аз, оживуйки и живим, като се услаждавам, гледайки нашия народ пресладки, и ради това не ме оставя неговата доброта да бъдем лукав. И ако ме пита някой, че човек ли си или българин, аз ответам, българин съм, че не е честно на моето славяно българство да творам зло и лукавство. Прави българин, не лажи, не заведуе, не денгубое, не лицемерствое, не будуе, запечена кокошка вярата не разменуе. Българин е производен от Бог, а прилагателно неправилно степенно, боли, болши, висши, величайши. Наистина нема по-величество, нема по-величество от българин. Българин чрезмерно ради, оре, сее, торгуе, воинство е. Верност има, гостолюбие, страх Божий, почитание своего царя и всичко, колкото що е узаконено Богу и царю. Естествено, това е казано на един български език, който е архаичен от българската епоха на Възраждането. Но мисля, че няма някой, който да не разбра това, което казва нашият сънародник от преди близо 200 години. Защото текстът от 1851 година. Ако тръгнем да говорим с този език на македонските българи от 19 век, ние рискуваме да не влезем в Македония. Е, какво от това? Могат ли да спрат един цял народ? Могат ли да спрат една идея? Могат ли да спрат истината? Няма как да спрат истината. Тя винаги тържествува и винаги побеждава. Особено ако нашата държава, нашата все пак голяма държава, стара държава, държава членка на Европейския съюз и на НАТО, ако нашата държава го поиска, не могат да ни спрат. И тук е вече много важният момент. България не трябва в никакъв случай да се подчинява на този ултиматум. Не трябва по никакъв начин да се огъва. Защото хората в Македония, наследниците на стария сърбославски режим, защото там няма никаква промяна от времето преди разпадането на Югославия и сега, те разбират само един език.
е езика на силата. И го показаха, докато България държеше ветото в своите ръце, говорът в Македония беше съвсем различен. В момента, в който ветото беше вдигнато и започнаха предизвикателствата, издевателствата, фалшификациите, нападенията и накрая стигаме и до ултиматум. На тази наглост и на това безочие трябва да се сложи край. И ние ще работим за това. Защото пак ще кажем и пак ще предупредим. Ако ние не спрем тези фалшификации, това нагло поведение, ако не дай си Боже, Македония в този си вид стане член на Европейския съюз, всеки Божи ден в Брюксел ние ще се сблъскваме с македонски провокации. Те ще ни накарат да се отречем от собствената си история. Те имат наглостта да го правят в момента в центъра на българската столица. Не се съмнявайте. Ще го направят и в центъра на Брюксел, и в центъра на всяка една друга европейска столица, ако, разбира се, ние им го позволим. А ние това няма да го позволим. Да живее България!